Тази седмица се намираме в офиса на Lufthansa Group в София. Групата, от която цели три авиокомпании летат до дестинации в България. Това са Lufthansa, австрийските авиолинии и Swiss. Да разговаряме с директора на Lufthansa за България и региона, Александър Толвет, за това как авиокомпанията вече 45 години присъства и се представя на българския пазар. Какви са възходите и паденията за германския национален авиопревозвач и какво очаква групата на глобално ниво, най-вече от конкуренцията от нискоразходните авиокомпании, а в международен план и презокеанските полети, конкуренцията с близкоизточните превозвачи. Останете с Авиошоу. Кои са главните събития в 45 годишната история на Lufthansa в България? Наистина тази година се навършиха 45 години от първия полет между София и Франкфурт. Но като казвам това, се досещам, че Austrian Airlines, които вече са част от нашата група, започват полетите си до България преди 56 години. Така че Lufthansa наистина има много дълга история в България. Дори много по-дълга от моята лична история с компанията, тъй като още не съм бил роден. Историята започва на 2 април 1970 година, когато започваме полети един път седмично с Boeing 727. Той разполага с около 100 места и така започват полетите от Франкфурт до София, всеки четвъртък. 45 години по-късно седмичните ни полети между двете страни са вече 73. Крайъгълен камък в тези отношения е 1970 година, когато полетите стартират и не са прекъсвали от тогава до сега. Всяка година увеличаваме капацитета и добавяме нови полети и самолети. Споменахте Swiss, но тази компания като че ли има леко турбулентни отношения с летище София и линията до Цюрих ту се открива, ту се закрива. Какви са плановете за бъдещето на компанията на групово ниво? Защото това са цели три авиокомпании, които изпълняват полети до България. Ще има ли още растеж? Най-важно за нас е, че вече изпълняваме полети до всичките ни хъбове. Това са Франкфурт, Мюнхен, Виена и Цюрих. Като мрежова авиокомпания, чрез тези хъбове ние може да ви свържем с целия свят. Така че най-важното за нас като компания, която залага на трафика към хъбовете, е да се уверим, че сме изградили много добра мрежа от полети към тези хъбове, която има удобни часове на излитане и кацане, така че да сме сигурни, че ще осигурим отлични възможности за връзка с полети към целия свят. Говоряки за планове и развитие, в момента ние летим 5 пъти дневно до Виена, 3 пъти дневно до Мюнхен, 2 полета до Франкфурт, където виждам потенциал за нови възможности през следващите няколко години и летим до Цюрих 4 пъти седмично. За Цюрих също има потенциал за развитие, тъй като полетите през зимата по тази дестинация са само 2 пъти седмично. По отношение на Виена и Мюнхен, където имаме толкова много дневни полети, не виждам реален потенциал за бъдещо развитие. Имаме обаче много други градове в Германия, чийто потенциал също трябва да бъде анализиран. За момента нямаме конкретни планове, но това е нещо, по което работим постоянно. Two times a week. So again, there is potential to grow and to develop. Well, but when you look at Vienna and Munich, if you have so many flights per day, you know, I don't see huge potential to further increase there.
Значи нямате планове за подновяване на полетите до Дюселдорф, които оперирахте в продължение на няколко години? Нямаме такива планове към момента, но авиоиндустрията вече се променя толкова драматично в рамките на една година, че когато казвам, че нямаме такива планове към момента, това може да звучи по много по-различен начин само след половин година, защото постоянно се оглеждаме за това, което правят конкурентите. Постоянно се оглеждаме за нови възможности. Такива нови възможности могат да се открият през новият ни нискоразходен превозвач, който ще се роди от сливането на Germanwings и Eurowings. Така че най-вероятно ще гледаме в тяхна посока, когато обмисляме връзки с други градове в Германия. В момента обаче нямаме такива планове. Споменахте четирите големи хъб летища, до които летят компаниите от групата, но до четири от тях срещате доста сериозна конкуренция. Как се справяте с нея? Така е. В момента сме изправени пред конкуренция от много страни. На първо място това са нискоразходните превозвачи, особено от България, но също и от други страни, за които отговарям. Това е така независимо дали говорим за Македония, Косово, България или Румъния. В почти цяла Европа голямо предизвикателство е конкуренцията от страна на нискоразходните компании. За да го направим по-добре, стартирахме инициатива с Germanwings и Eurowings. Именно с Eurowings планираме да се превърнем в третия най-голям лоу-кост превозвач в Европа, при това много скоро. В това отношение расте много бързо. Така че от една страна е конкуренцията от страна на другите европейски компании, а от друга – близкоисточните превозвачи. Имам предвид по-далечни дестинации, по които те са ни основния съперник. Отговорът на тези предизвикателства е номер едно – създаване на лоу-кост компания. Номер две, много ясно да подчертаем, че се фокусираме върху качеството на услугата, надеждността и стабилността. Това са неща, които според повечето ни клиенти ни диференцират от останалите. От една страна се фокусираме върху въпрос качеството, но от друга бихме искали сериозно да се погрижим за разходите си. Защото ако разликата между нас и близкоисточните превозвачи по отношение на разходите е прекалено голяма, то това няма да е устойчиво за нашето развитие в дългосрочен план. Отворихте още две много интересни теми, но ще започна с тази, която касае пряко България. Ще видим ли в скоро време самолети с логото на Eurowings тук в София или други дестинации в България? Към момента сме на етап ранно планиране на програмата и доставките на нови самолети за Eurowings. Според това планиране полетите започват да нарастват постепенно през следващата година. В това първоначално планиране основният фокус е върху южните и югозападните европейски туристически дестинации. Казвайки това, като менеджер за региона на България, държа под око всяка потенциална възможност, която може да се открие пред вас Eurowings. Вече споменахме, че на първо място това са други градове в Германия, но може да възникне интерес и от свързване на други градове тук в България. Летим до София и Варна, но вие имате и други летища, като Бургас и Пловдив, но това, което се случва в момента, е много ранен етап. Колкото повече нови самолети пристигат за Eurowings, толкова по-сериозно ще говорим за подобни възможности. Как ще оперира Eurowings? Като, да го наречем, традиционен лоу-кост оператор, който открива бази в различни държави, или ще лети предимно от бази в Германия? Не. Към момента имаме само самолети базирани в Германия и летим от Германия до много дестинации. Но вече предприемаме стъпки за пребазиране на самолети в Виена, но и много ясно заявяваме с името на Eurowings, че се интересуваме от европейските пазари и ако се появи подходяща възможност за базирането на самолети извън Германия, ще се възползваме от това. За сега обаче, като за начало, ще летим само от Германия и от Виена.
Нека малко да разширим обхвата на разговора и да погледнем на Луфтханза като надвижещата сила зад най-големия авиационен съюз – Star Alliance. Споменахте близкоисточните превозвачи, при които все още стои въпросът с държавните субсидии. Нещо, което никак не се харесва особено на авиокомпаниите в Европа. Каква е позицията на Луфтханза и на Star Alliance по въпроса? Това засяга всички. Е много трудно за една европейска авиокомпания да се конкурира пряко с близкоисточните превозвачи, които имат много по-различна основа и структура на разходите. Разбира се, когато имаме основание да твърдим и претендираме, че някои компании нарушават правилата на частната конкуренция, ние сезираме Европейската комисия и други авиационни власти. Developments critically or see that unfair competition is created. You know, we do take this up, of course, you know, through European Union and through other authorities. Но това, което трябва да направим е ние самите да си напишем домашното, за да сме сигурни, че сме конкурентно способни спрямо тези и други авиокомпании. Трябва да направим така, че да се откоряваме сред останалите. А това откоряване може да стане само чрез спазването на най-високи стандарти на качество, надежност и стабилност, отлично обслужване в самолетите и на летищата и много високо ниво на отношенията ни с клиентите, пътници и агенции. Това е начинът, по който може да се откорим. Through a very good service in hubs and also to a very close relationship, you know, that we have with our customers, with our clients, with travel agencies, etc., etc. This is how we can differentiate ourselves. And точно за това сега сме насочили усилията си към това да се превърнем в 5-звездна авиокомпания. Вече получихме тази изключително висока оценка за нашата първа класа, но голямата ни цел сега е да постигнем това като авиокомпания с целия смисъл на думата. Тогава може да бъдем и първата европейска авиокомпания, която получава тази изключително престижна оценка. Това още веднъж ще ни откори от останалите и ще означава, че клиентите винаги могат да очакват най-висок клас продукт. Мислите ли, че може да видим други авиокомпании от Близкия изток в някои от световните алианси, след като Qatar Airways се присъедини към One World? Ние сме един от основателите и като такъв непрекъснато се оглеждаме с нови възможности за партньорство и сътрудничество по света. Ако погледнете картата, много сте прав, че именно Близкия изток е един от ключовите региони, в които нашия алианс има празнота. Със сигурност дискусии винаги се водят, но доколкото знам, няма конкретна информация или дори спекулации, че някой от тези превозвачи ще се присъедини. В индустрията обаче има още едно по-високо ниво на сътрудничество, което са joint venture. Много компании правят още една крачка и създават подобни близки партньорства. Например, ние имаме такова споразумение с United и Air Canada за полети до Северна Америка, Seoul Nippon Airlines за полетите ни до Япония. А сега сме на финалната права през сключване на такова споразумение и с Air China. Но всички тези компании са и членове на Star Alliance. Да, но в Star за сега няма индикация, че други авиокомпании са проявили интерес или ще се присъединяват. Въпросът е толкова интересен за нас, тъй като много хора се питат защо няма българска авиокомпания, която да участва в Алианс. В този смисъл и имайки предвид инвестициите, които Луфтханза Техник направи в базата си в София, има ли намерения от страна на авиокомпанията да инвестира в България? Не можем да коментираме спекулации в това отношение. Можем да кажем само, че в момента сме фокусирани върху по-нататъчната интеграция на съществуваща система от линии в групата, която включва още Austrian, Swiss, Brussels Airlines и Eurowings. Yeah.
Една тема от известно време привлича вниманието на всички в Европа. Все по-често чуваме новини за недоволство, протести и стачки от страна на персонала на големи авиокомпании. Това най-често се случва във Франция и Германия, но подобни проблеми засягат не само конкретните авиокомпании, техните приходи и разписания, но и създават сериозно напрежение сред партньорите, а и в системата като цяло. Защо тези проблеми се случват основно в големи и стабилни компании и какво по-конкретно прави Луфтханза, за да избегне подобни проблеми в бъдеще? It's interesting because there is of course also a very close link to what I said before about being able to, you know, to. Това е много интересен въпрос, защото има много тясна връзка с това да си способен да се конкурираш с други силни играчи на пазара, като близкоисточните авиокомпании. Мисля, че една от основните причини големите авиокомпании да изпадат в подобна ситуация през последните години е необходимостта за нас да намалим разходите си, за да сме по-конкурентно способни в световен мащаб, като авиокомпания базирана в Европа. As a European airline. And this is, I think, you know, the key reasons. Това, че в основата стои нашето разбиране като европейска компания, че не сме свикнали с драстичните съкращения и мерки за оздравяване. Затова трябва да призная, че през последните две години имахме сериозни затруднения в това отношение. При това проблемите не са само за нас, но и за нашите пътници. Много от тях бяха блокирани по летища и това бе много сериозно изпитание за нас. Yes, it was a very, very big challenge for us. We tried to. Опитахме се да се справим колкото се може по-професионално с този проблем, като подпомогнахме нашите пътници, но това, разбира се, не ни оправда. Всъщност, последната от тази вълна от стачки през последните две години беше обявена за незаконна от германските власти. Това ни дава увереност, че ще можем да седнем на масата за преговори с нашите пилоти и да намерим бързо решение за преодоляването на този проблем. Мисля, че Луфтханза показа през последните 6 месеца, че се движи в правилна посока, защото ясно се вижда, че начинът, по който се справяме с тези предизвикателства, ни се отплаща. Защото е важно да държим на качеството и надежността, но в същото време трябва да намаляваме и разходите си и развиваме нови модели като Eurowings. Това трябва и това правим. Не е ли много трудно за европейските авиокомпании да оцеляват в такава среда, на много стриктно трудово законодателство, за сметка на компании от Азия и тези от Северна Америка, които успяха доста успешно да се преструктурират през последните няколко години? And again, this is, you know, the yes, you know, it is a big challenge, but also yes to the fact that we need to tackle it. Това наистина е голямо предизвикателство, но ние трябва да се справим с него и да намерим решение. Мисля, че Луфтханза показа през последните 6 месеца, че се движи в правилна посока, защото ясно се вижда, че начинът, по който се справяме с тези предизвикателства, ни се отплаща. Защото е важно да държим на качеството и надежността, но в същото време трябва да намаляваме и разходите си и развиваме нови модели като Eurowings. Това трябва и това правим. Grande.
Можете ли да ни споделите малко конкретни цифри от нашия регион? Кой е най-добре представящият се пазар за Луфтханза в региона? Говорейки за България, тъй като вече погледнахме назад в историята на 45-годишното ни присъствие тук, можем да кажем, че през миналата 2014 година сме превозили 750 000 пътници в групата. Това е много сериозен растеж. Връщайки се на въпроса и базата за сравнение, гледайки към региона, виждаме, че Централна и Източна Европа за нас все още е един от най-бурно развиващите се региони. Тук расте много, като Луфтханза груп, особено Остриан, които летят до страшно много дестинации в Източна Европа. В този контекст България играе важна роля. Не сме най-големи, колкото Румъния или Прага, или Варшава, например, които са по-големи от нашия пазар. Но съм много радостен да отбележа, че през миналата година, в която имахме 750 000 пътници, потока нарасна с цели 19%, което направи българския пазар един от най-сериозно развилите се в целия източноевропейски регион. We as Bulgaria in terms of growth, because we grew by passengers by 19%. And with that overall, with that together with Romania, we were actually one of the biggest growing areas as Bulgaria in the Central and Eastern Europe. Това лично за мен като регионален менеджер е фантастичен резултат, така че можем да кажем, че развитието на българския пазар за нас е стабилно и в този смисъл доста добро. Yes, it is developing stable, but very well for us, Bulgaria. Това вероятно до голяма степен се дължи на трансферните пътници, които компаниите от групата превозват. Кои са най-популярните дестинации и региони? Трансатлантическите или вътрешноевропейските? Всъщност микс от това. Мнозинството от пътниците ни летят по вътрешноевропейски дестинации, но по далечните линии доминиращи с трансатлантическите трасета Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес, Флорида, където стартираме и нов полет до Тампа. В Европа до скандинавските страни, Испания, Португалия и Италия. В далечните полети нещата малко се промениха през последните години, защото преди Азия като че ли бе голямата ни сила, но сега Съединените щати много се развиха. Шоу и разговорът ни с регионалния директор на Луфтханза България, Александър Толвет. Говорихме за това как германският национален превозвач вече 45 години успява да расте на българския пазар. Гледайте Авиошоу и следващата неделя по телевизия България On Air, а всички епизоди на предаването може да проследите на нашия уебсайт bgonair.bg.